продължават довършителните работи по превръщането на подводницата Слава в музей. След няколко месеца на усилени дейности, плавателният съд вече е в състояние годно за посещения. В оригиналният им вид са възстановени повечето системи, което позволява на гостите буквално да се потопят в атмосферата на подводното плаване. Първите посетители, които са разгледали подводницата преди дни, са децата на бивши и настоящи военнослужащи във флота, разказа Данко Калчев, председател на фондация Болславско стъкло, която стопанисва плавателният съд. Той посочи, че официалното откриване ще е в деня на подводничаря 18 август, а всички приходи от посещенията се влагат в възстановяването на Слава. На този етап ще пускаме в три отсека, които до 18 август напълно ще завършим, и с набраните средства от посещение в подводницата в следващата година ще пуснем и останалите отсеци. Основно най-големият затруднение срещаме за външното превеждане на подводницата в бляса, който трябва да си има Слава. Това е основната задача на по-късен етап, след няколко години, когато съберем достатъчно средства от посещение в подводницата, ние да можем в рамките на 8 години да върнем пълния блясък на Слава, която тя си заслужава. Подводницата музей ще бъде снабдена с инсталация за добив на електроенергия от слънцето и вятъра. От фондацията и Съюза на подводничарите се стараят Слава да е във вид максимално близък до този, когато все още беше в състава на военноморските сили. Подводничарите казаха, че със собствени сили ще се опитат да вдигнат перископите, което още повече ще така детски интерес ще го увеличим. Ако успеем и с една антена, също така ние се стараеме заедно по проекта да реализираме една пилотна инсталация, където да видим какви фини прахови частици има над водата и да можем да дадем една обществена гласност какво се случва над водата над Белославското и Варненско езеро и подводница Слава да служи на хората дълги години в мирни времена. От фондацията призовават всеки, който може да дари материали, да помогне за възстановяването на Слава. Музеят е открит за посещения от понеделник до събота при спазване на изискванията срещу разпространението на COVID-19.